телевизия Европа, свободна зона. Човек да не си намисли теми за разговора предварително. Каквото намислиш предварително, динамиката на времето ги обръща надолу с главата. Ето, написал съм си, ще се измъкне ли БСП от собствения си водовъртеж, защото седа отстрани, гледам ги, въртат се около уста си и не знаят каква посока да си изберат, защото претърпяха ли разгром, претърпяха. Пишат ми по Фейсбук страницата на предаването, какъв разгром, не било разгром, било си увеличаване на електоралния потенциал, пък един евродепутат повече, не знам какво си, но за мене си е разгром. 5 на 0 си е 5 на 0. 5% не се ли равнява на 5 на 0? Не е ли равносилно на това 5 на 0 от 89-та година, когато Христо Стоичков вкара 4 гола? 5 на 0 срещу кого? Срещу Левски. Но, тък му си го бях намислил и сега изведнъж новина. Каква новина? Някаква организационна промяна в ГЕРБ. Махат Цветан Цветанов. Той се маха, да. Е, не се маха той. А, подава уста. Да, всъщност той се маха. Той се маха. Да. Ама това, между другото, сега да ви кажа нещо много интересно. Това, че Цветанов сам подава оставка, няма ли да хвърли БСП в още по-тежък водовъртеж? Защото гледат социалистите какво става в ГЕРБ и вътрешната опозиция на Корнелия ще каже: ето бе, вижте ги тези колко са морални, чисти, това са светите ангели на демокрацията. Биха на изборите и въпреки това Цветанов подава оставка. А ние тук, казва опозицията на БСП, се издънихме, рухнахме, разгромиха ни и Кирил Добрев така и не подава оставка. Я да ходят да пият по едно кафе Кирил Добрев и Цветанов, да може да му обясни Цветанов как се подава оставка на Кирил Добрев. Така се прави, да. Нали? Така се прави, поема се отговорност. Да, поета отговорността, защото в абсолютни цифри на гласовете за ГЕРБ са по-малко. Борисов не случайно се ядоса и каза тази фраза. И днес очакваме, може би, че има и изявление негово по този въпрос, защото Цветанов не е кой да е в партията. Това е човека, значи ако Борисов е архитект на партията, т.е. идейния проект, Цветанов е инженера, строителния инженер на партията. Строителния инженер. Да, но там знаеш, няма да изчислиш точно арматурата, ще сурне всичко или бетона. Но, да, така се постъпва. Корнелия Нинова и там нейната клика да престане да лъже съпартийците си. Нас няма как да ни излъжи. Тя лъжи, бе. Тя си лъже, е така за добър ден. Си лъжи. Само да кажа, значи тя не може да си сравнява гласовете с гласовете от преди 5 години, когато са били предишните евроизбори. Тя трябва да ги сравнява, имаме два избора преди този. Имаме президентски, имаме парламентарни. Спрямо тези абсолютни цифри, тя е в пълен провал. Разликата, ти каза 5 на 0, не е 5 на 0. Аз много съм гордея. Колко е? 7% е разлика. Не, няма, за 7 няма да ми говориш, защото това са други матчове, други резултати. Матчове не разбирам. 5 на 0 си ми харесва. Абе, човек, аз се хванах един месец преди това на Базбе. Че ГЕРБ ще бие с 7%, да, ами 7% това би... прогноза на Ива беше за 7% и всички се бяхме обединили срещу тези 7%. Сега, последно наистина, защото получаваме тук информация, последно наистина ще бъде официално това казано в централата на ГЕРБ, тъй като Цветанов също се намира там. Не е днес в парламента. Това е обявила и... Той отдавна не е в парламента. Да. Не, нали ходеше там като в някаква... Върна си пропуска. Да. Като експерт беше. Да. Да, като експерт, точно така. Но наистина тази постъпка е много мъжка и е поемане на отговорност. И то в ситуация, в която спечелиш. Трябваше изборите да са вот на двери и към Цветанов. ГЕРБ спечелиха изборите, но той въпреки всичко поема тази отговорност. Но това е политическо, цивилизовано политическо поведение. Да. На един изключително високопоставен човек в една партия. Винаги сме казвали, втория в партията... Аз по-скоро, знаете ли, няма общо с изборните резултати, защото наистина при такава победа подаването на оставка по-скоро кореспондира с един друг анализ и оценка, който направи Борисов,
Нали беше казал, ще чисти до корен, там да, в едни... Да. Сега го казва, да. Сега. Междувременно в Божурище, там кмета, който нали, бил от ГЕРБ и какъв бил... Да, това означава, че независимо от изборния резултат, остават проблеми, за които също трябва да се носи отговорност. И той им го каза, бе, каза им го. Ами, той го каза и това е правилно, да се види от хората. Защото, значи, поемат се отговорности, подават се оставки, чисти се от корен. Той каза за Добрич и, не си спомня, другия град, кой беше и Плевен. И Плевен. Но, това е и показно за всички, които от тук нататък ще дръзнат да злоупотребяват с власт. Нещо, което... Това не се е правило никога. Никога не се е правило. А по този начин обаче, нали го обвиняват, авторитаризъм, не знам какво си. Когато ти отстраняваш човека, за когото се е смятало, че едва ли не ти държи цялата партия... И то това... избори. Да, и то... И то преди още по-важни избори за местна власт. И трудни. И трудни. Това означава, че ти показваш на всички, че морала е много повече от властта за тебе като цяло. И че цена. Няма да има милост за никого. Да. Който е злоупотребил с власт и е... Значи това не е просто злоупотреба с власт. Това е подкопаване на доверие. Не е просто подкопаване на доверие в политическата, управляващата партия. Въобще в политическата класа. Въобще в това, че начело на държавата може да има честни и почтени хора. Това отблъсва едно цяло поколение съзряващи вече и съзрели млади хора, които се отказват да влезат в политиката точно по тази причина. Обезкървява политиката. Обезкървява. Затова тези хора, тези ходове могат да върнат доверие и надежда, че да, България ще бъде в ръцете на честни и почтени хора. И това, точно това, за което говориш, е според мен причината БСП да загубят тези избори. Защото те направиха, изляха толкова као, да не казвам нещо по-тежко, че отвратиха абсолютно всички хора от въобще от този дебат, въобще от мисълта за политика отвратиха хората. С тези компромати, доноси, като този срещу Билбанов, които се оказаха абсолютно моменте и несъстоятелни, за които, между другото, според мен също трябва да се заведе дело и той се закани, че ще заведе. Билбанов, да. Защото аз смятам, че точно такива неща отблъскват хората от политиката. Не моментни някакви грешки, всеки прави такива, подава си оставката, но калта, която и злобата, която изсипаха тези две жени, Корнелия Нинова и Елена Йончева, отблъсна хората... В чудовищна комбинация. Да. Значи, не е все едно кой говори. Ти говориш, искаш морал, обвиняваш, развяваш някакви, търчиш до прокуратурата като до туалетната. Да. А обаче, ти каква си? Ти си до ушите в далавери. До ушите в далавери. С какво право, с каква съвест, с какви очи говориш на хората всичко? Ти тичаш до прокуратурата да подаваш доноси час по час, но в същото време си обвиняем от прокуратурата за пране на пари и казваш, че не вярваш на тези обвинения. Но ходиш в прокуратурата. Те подкопават не само политиката, те в институциите подкопават доверието. Използваха президентството по безобразен начин с този... Ама не ги се, те го използваха. Той се е дал. След това и на 24-ти... Използваме, Буркичкият президент. Да. И доверието в него е главоломно паднало. Аз мисля, че ако в момента някой направи някаква проучване за това, президентът ще има много, много под 50%. А 50% е доверието в самото президентство, в самата институция. Между другото, в подкрепа на това, което казва Мира. Значи, този човек вече носи негативи. Това беше въпрос на време да почне да носи негативи. Ма на тая партия специално. Двама души я е дал в листата, евролистата. А виж, това за това, че носи негативи на тази партия, ни връща към тема, за която си говорихме. Дали пък не го правят съзнателно? Защото ликвидирането на БСП като алтернатива на ГЕРБ, въобще като потенциал да си мислят, че могат да бъдат алтернатива, отваря перспектива пред проект, който би могъл да бъде иницииран около президента и който да замести БСП с претенцията и за алтернатива. Ами не се ли питате Иво Христов,
Защо не е дал изявление до сега? Още нещо. Излезе, как да кажа, изповед, може би, на близка приятелка на една независима кандидатка за евродепутат. Тя е синдикален... Тя е от инициативния комитет Ваня Григорова. Ваня Григорова, тя е синдикален. Да. Даниела Пенкова от инициативния комитет на Григорова. Която разказва какъв всъщност подлец е въпросния Иво. Да не е зарязал Мая Григорова. Не, той зад гърба на Румен Радев е влязъл в тази листа. Е, как зад гърба? Ами не случайно жена му беше написала на Румен Радев. В същия ден... Предателите са най-близо, затова не ги виждаш. Да, според нейните обяснения, които публикувахме ние в ПИК, президентът е научил от медиите за тази номинация. Така че... Може... Но за да бъде по-интересен и по-сложен живота, нека да си го представим като организирано инфилтриране на Иво Христов в листата на БСП, за да я разруши отвътре. Вижте колко по-добре звучи. Отвътре. Не бе да ги свали, да не спечелят изборите, да се притъпят, да не са алтернатива и в същото време другия проект, защото... Какво значи зад гърба на Румен Радев? Ми той си остава шеф на стратегическия съвет. Съвет, да. Ми да. Вижте, тези приказки за президентска партия са абсолютно несъстоятелни. Дори и такова нещо те да се опитат да направят. Имаха опит. Имаха опити. Ние с Ива двете в ТТВН услатихме един такъв опит. Едни паранормални формирования. Да, паравоенни. Да, услатихме го. Разкрихме го просто. Заверата като е разбрали. Да си правят президентска партия. Това са само тъмночервени ченгета от бившите служби. Между другото, единият от тях е, куриера между компи. Да. Сина на единия, да. И Позитано 20. Бащата е куриера, сина е изнасял от компи информация, че Кирил Добрев е разследван за страхотни далавери и бащата е донесъл тази информация в Позитано, заради което синът е уволнен от компи. Става дума за Кирил Петров, сина, и Чавдар Петров, бащата. Който Чавдар Петров беше на асоциацията национална сигурност, така, която влиза в КОЛСО, с което се обедини Корнелия Нинова на тези избори. Да. Така че тези хора вече са ясни кои са. И за мен нашите поне читатели и зрители на ПИК ТВ, а сега и вашите, ще разберат, че това са само ченгета и такива хора няма кой да ги подкрепи. Жаро, освен това са злокобни хора и аз ще кажа защо. Понеже естествено, че пак не ме пуснаха, при се, че това беше в хотел подписват споразумение. Да, и там беше ти. Излезе едно каяче такова и ми каза: не влизайте вътре, за ваше добро е. Стига бе, нахалници. Честен кръст. Само дето не ме опря калашник, всилото. Не, вие хубаво сте разкрили този заговор, опит за превратна практика от името на тъмни сили. Ама след това се бяха събрали в известен столичен ресторант и това също го публикувахме и в снимки. Това бяха Чавдар Петров, един там, който работи пък за израелските служби. Откъде пък знаете кой работи за израелските служби? Работата ни е да знае. Те не са такива леваци израелските служби. Извинявай, ма едно време. Провалиха се. Тези въпросни агенти, защото ние ги разкрихме и според мен те даже вече са и оттеглени от тая операция. Не знае. Гола вода се за нищо не става. Какво ще ти кажа, прав си. А кой е това дето за Израел работа? Асен Йордано, как беше? Как му беше? Да. Той е бил и бивш служител на МВР. На нашото МВР? На нашото МВР. Къде па се появява Израел? Идва от чужбина той. Ама това Мосад, Шин Бет или Амал? Коя от... Сега говори се, че... Нали, ние му нямаме досието, както може да се представят. Ние ги виждаме тези хора как се срещат. Имаме го това в ПИК. Какви признаци разбрахте, че работи за Израел? Защото част от тези хора са, както ви казахме, и в този стратегически съвет, техни. За Израел не знам де.
А, не, не, ами, да, с този Асен специално, да, не е в стратегическия съвет, но тези организации, да, представители на тези организации влизат и в стратегическия съвет на президента. Ние това сме го писали. Да не би да искате да кажете, че и президента работи за... Не смея да го произнеса. Аз за някаква чужда служба не знам, да се, той трябва да отговаря, знам само, че... Той има че... да отговаря и за грипените, и за доста аз неща. Аз знам този контекст на мисли следното. Той има да отговаря от преди две години на един въпрос. Кой? Защо президента? Защо на се кой е въпрос? Сега ще го задам. Да. Защо се върна от Брюксел на първата си среща с натовски генерали в петък вечер и уволни Елена Йончева? Това е въпрос номер едно. То, защо веднага след като Иво Христов акустира в евролистата на червените, така при съдружни анализатори и някакви други казаха, край проекта на Румен Радев за партия приключи. Да, самите те си го казаха. Те го казаха, това не са наши заключения. А там загадките стават все повече и повече. Така че този човек, ние го разкриваме дълго. Искам да ти кажа, Жоро, че когато го избираха, бях, нали, като репортер, прях свидетел на страшната измама, в която вкараха Георги Първанов, Румен Петков и цялото АБВ. Да. Слушайте да ви кажа от вчера какво разкритие кажи тук се случи. Аз даже, ама беше късно. Идва Нидал Алгафари, да, беше на гости, а той беше правил кампанията на Георги Първанов, да, 2001 година. Чето го това, да. Чето, аз не съм, да, разкажа. Да, разкажете, това е много интересно. Ма то това е уникална сензация. Да. 20 години след тия избори горе-долу, това е първият човек ни дал, който си призна, че предварително е имало договорка между хората на Първанов, Сакскобургготски неговия екип и ДПС, НДСВ и ДПС да подкрепят Георги Първанов. В същото време, докато прокламират плакатно, че стоят зад Петър Стоянов, те всъщност подкрепят Георги Първанов. И така става първия му избор. Изобщо не е БСП. И това е с цената на сглобката социално-либерален модел. Да. Това е... И трябваше просто да... Не, те гласовете, като излязоха, се видя, че те са подкрепили. Да, бе, ама не се знаеше, че има договорка. Но че е имало уговорка, а личеше стратегия. Да, Нали, просто това, което се случи. Тогава беше, мисля, че идеята беше именно на Нидал, той гостува в нощта на изборите при нас беше. Сега на тия избори. Да. Идеята да облече Георги Първанов в синя риза. Аз това се спомня много добре. На плакатите беше с синя риза. Но както идея, просто... тази грозна измама, трябва да знаем за какво става дума. Тя ви си доде днешното голяма въпросителна от страна на Румен Радев. Аз Георги Първанов, когато го познавам от години, още като редови там депутат и член, аз толкова втрещен в живота си не съм го виждала. И той казва, ти разбираш ли, вчера, той не му е съобщил, вчера целият ден му звъня, днеска целият ден му звъня, той не ми вдига и не ми връща обаждане. Еми, може би и било покрай срещата с Решетников, знае ли човек? Явно. А такова, абсолютно уму не познава, защото човек... А това когато Корнелия ги отряза. Ние всички бяхме толкова стъписани, че аз се попитаха, знаят ли ти от тебе, бе? Тя казва, не, сега научават. Това е във връзка, го обясняваме с развенчаването на този мит, че Румен Радев може да бъде политик. Не можеш толкова много лъжи, с които дори си влязал в политиката, да станеш нещо. Да. То е назначаване на жена му, то са найеми, то са НСО-та коли. Сега виждаме, че награди моделиера и... Мама, чакай да кажа. Жоро, мама, мога ли да кажа да е по повод? Да. Любо Стойков бе. Да, знам, познавам. И да бях умряла, нямаше да знам, че Любо Стойков е какъв моделиер. Ама те... Ма не, ти знаеш ли какъв е Любо Стойков? Ми той е пиар експерт, бе. Ма глупости, литературен критик. Стига бе. Започвали сме заедно. Значи аз и останах поетеса и станах и журналистка, но той е литературен критик от моето поколение.
Ние сме стартирали заедно в литературата. Какъв тогава моделиер? Не знам кога се е случила тая метаморфоза. Явно не състоя се писател. Те с орден Стара планина ли го награди? Не, на президента почетния знак. Да. А, защото е моделиер на жена. Любо, значи обръщам се към тебе като към колега, литературен критик. Любо, нищо не разбираш от мода. Как или да? Тая жена е от тия жени, дето каквото и да направиш, то не помага. Тази жена, Ива, на 24 май, искам и това да припомня, което също описахме в Пеки, разкрихме и със снимки, как тя чете лекция на медицинска конференция. Да. И тя чете лекция за състоянието на болниците в Европа. Извинявайте, Десислава Радева на частно събитие, медицински семинар. Знам за какво става дума. В 5-звезден хотел на Слънчев бряг на връх 24 май, знам, чете медицинска лекция. Това как... Нали знаете, че Васерман е изпитал върху себе си серума? Тя разказва за себе си в болнична обстановка. Не, истина. Няма такава държава. Всеки изхожда но... от себе си. Къде ми взе... Сашо беше оставил, добре, че го помня. Има една информация, че Майя Манолова или Калоян Паргов ще ли да се борят за лидерското място. Майя Манолова няма как да се бори, да, защото не е член на БСП, наистина, а и е дълбоко непрестижно да си омбудсман и да отидеш да се бориш за шеф на БСП. Калоян Паргов, който е лидер на Софийските социалисти, ако той стане лидер на БСП, мисля, че ще бъде още една логична стъпка в посоката, в която и без това върви БСП, защото правил съм интервю с него, този човек не знае каква е разликата между социална демокрация и демократичен социализъм, а по-късно от едни пресконференции негови разбрах, че не знае и кои страни са воювали през Втората световна война, кой срещу кого? Грешиш. Не бе, така е, бе. Той е завършил дипломатия. Абе, нали го четах, бе? Абе, четах, знаеш какви глупости пишеше. Ето всеки пише глупости. Но, чакай, да ти кажа, но той все пак, сега ти гледаш сложно нещо. Абе, какво сложно? Той е приемлив за... За БСП? Да. Абе, дай по-добре, дайте да я оглавиме ние тримата. А, не. Защо да те кажа? Не мога да дявам си този шамар да изплющат. Другия претендент, вие пак на наше разкритие цитирате, е Красимир Янков. Просто искам да допълна, нали? Атанас Стърджанов. Ето, допълвам ти имена. Ами той, какво да ви кажа, по-добре Корнелия Нинова. Ай, стига, бе, тогава ти се запиши там. Във връзка с затриването на БСП, Корнелия Нинова е приемлив вариант. Да, разбира се. Това е друг патос вече. Добре. Ние сме привърженици на политическата евтаназия на провалящите се партии. Благодаря ви много за участието. Новини.